Допълнителни машини са се включили днес в борбата с огъня. Работата им обаче беше затруднена от падналия лек дъжд, който разкаля терена. Според представителя на оператора Мирослав Славчев, работата по потушаването на огъня е приключила на 2/3. Както виждате, зад мен вече дима намалява. От другата страна също е засипано с пръст. Предстои да срещнем запръстяването от тази страна с запръстяването от другата страна и да приключи дима. Предстои, след като приключим тук, където е основният проблем, да се преместим там и да го довършим. Този скат, за който говорят, веднъж вече е запръстяван. В събота и неделя беше запръстен и отново започна да пуши отдолу. Процесите на горение на метана не са преустановени напълно. Трябва да сложа още пръст. Това нещо ще стане, след като приключим тук, защото, пак казвам, в момента се намираме на местото, което е основният източник на дим. Днес се промени и фронта на вятъра. Явно този процес ще продължи, за съжаление, няколко денонощия, тъй като клеенето продължава и дебелината на пръстта, с която се запръстява, трябва да стане достатъчна, за да потуши напълно огъня. Огромна е площа на практика, която трябва да бъде запръстена, освен това, това не е равно място, а един висок скат около 20 метра и пръстта фактически първо се запръстява горната част на ската, за да може булдозерите да стигнат и да почнат да пускат пръстта и по самия скат, което е един бавен процес и с огромни количества пръст, която трябва да бъде положена. Очакванията са борбата с огъня да продължи още няколко дни. Към момента експертите са категорични, че пожарът не е умишлен, а огънят е тръгнал сам.